Здравейте, уважаеми зрители! Започва част по България на Национална телевизия СКАТ. Аз съм Пламен Павлов. Това предаване ще бъде посветено на една голяма личност от българския 19 век. Това е легендарният Желю войвода. Сигурен съм, че в момента голяма част от вас, драги зрители, независимо от вашето доказано родолюбие, патриотизъм, любов към историята, започват да се питат кой точно беше Желю войвода. Наистина, ние сме си позволили да забравяме наши герои, хора, които са дали много на България и които са участвали във всички събития, които в огромна степен надвишават днешните дребни скандали в днешната българска политическа джунгла. Един от тези хора, днес до някъде забравени, разбира се, помнени на своите родни места, помнени от хората, които имат сетива за историята и за родолюбието, е именно Желю Чернев или Желю войвода или дядо Желю. Той, между впрочем, е наречен дядо Желю, когато е едва 40 годишен, но не бива да забравяме, че тогава нашата нация се е състояла от хора, половината от които са били под 14 годишна възраст. И това обяснява и борбеността на българската нация и всичко, което проистича от младостта на нацията. Днес ние са в друг период, но да се надяваме, че в бъдеще България отново ще бъде в по-добра демографска ситуация и ще възстанови тази виталност, тази борбеност, която всъщност не ни е чужда и днес. Но преди да преминем към темата за Желю войвода, нека да приключим до известна степен предишното ни предаване. То беше на запис с нашите двама изтъкнати учени, професор Михаил Станчев и професор Тодор Балкански. Тя беше именно за българите от бившата Руска империя или бившия Съветски съюз. Най-вече за бесарабските българи, за гагаузите, за лушанските българи, за кримските българи. Тъй като аз от изминалата седмица бях в Молдова, най-вече във връзка с бесарабските българи и гагаузите, съм радостен да споделя с вас, че за първи път беше проведена една научно-практическа конференция Българи и гагаузи, което дава едно ново начало на българо-българското сътрудничество, тъй като за нас гагаузите са българи, не могат да бъдат никакви други. Нека да видим малък репортаж от това посещение. Виждате залата на Свободния университет в Кишинев. Тук именно присъстваха много българи и българи като нас, бесарабски българи и българи тюркофони или гагаузи, българи пак като нас. Аз съм сигурен, че когато гледате лицата на тези хора, не може да разберете кой е бесарабски българин, кой е от другите бесарабски българи от гагаузите, тъй като хората си приличат. Виждаме господин Попов, който е лидер на Асоциацията на българите в Молдова. Именно негова инициативата е негова заедно с моя приятел и наш, макар и задочен гост, професор Николай Русев от Висшата антропологическа школа в Кишинев, за тази конференция, в която участвахме от българска страна, аз и професор Георги Атанасов от музея в Силистра. По-нататък ще направим предаване с Георги Атанасов и ще ви разкажем повече за съвременните българско-български връзки в Молдова. Тази научно-практическа конференция ще бъде последвана от нови инициативи. Аз прилитам към всички български организации в Молдова да засилят своето сътрудничество с гагаузите, тъй като от гагаузска страна, но нека да изслушаме химна. Мога да споделя с вас, че на отминалия тук преди дни, буквално преди два дни национален празник 3 март, ми се обадиха от Кишинев председателя на гагаузската община в Кишинев, господин Николай Терзи, а също и вице-башкана, т.е. вице-президента на гагаузската автономия, господин Фьодор Гагауз, за да ме поздравят с националния празник и да ме помолиха да предам на нашите зрители техните поздравления към братята българи. Това е много радващо, че българските връзки, българо-гагаузските връзки, тъй като там има сложни проблеми, ние сме говорили за тях, се възстановяват. Сега да ви представя нашия гост, който също има отношение към темата, независимо ще говорим за Желю войвода. Това е господин Михо Михов. Добър вечер. Добър вечер.
Господин Михо Михов е известен краевед в неговия роден Ямболски край, а също и в Сливен имате много добри контакти. Да. Вие ми споделихте, че това сливенско-ямболско съперничество сте намерили начин да го обедините в... Желяз Кондев. С Желяз Кондев, с други наши приятели в Сливен. Да. Типчиков, директора на музея. Да, господин Кипчуков, да. Сега, вие ми донесохте тази книга, която е пак по предишната ни тема, на господин Любомир Котев, Пренашете в Болград, един пътепис, излязъл буквално преди няколко месеца. Нещо да ни кажете повече за тази книжка и за автора? Ами, това е господин Котев, писател от Ямбол, който беше на посещение в Молдова. Това е в Украина? В Украина. Молдова и Украина. Да, без в Украина Арабия. Беше там. И тук в книгата се изразява своето, нали, има много среща с ръководителя на това в културния център. Културния център. И скоро излезе книгата. И аз даже утре имам среща с един от Боремечков, се казва. Димитър Боремечков, да, той Димитър е бил гост на Райна Манджукова, както и вие, между прочим. Да. Там ни е връзката. И за може част от тия материали, които... На Галя Асенова също сте гостували. На Галя Асенова, да. С тия материали аз ще ги спратя до Българския културно-информационен център. Чрез него. Да, в Болград. Да, аз съм сигурен, че хората ще бъдат много щастливи да видят как в... Тук има също и изпращам... Да. Имаше празник Кукерландия. Да, това е така, на Шегано е. Да, да. Там са кукерите във вашия край. Кукерите, да, в нашия край. Също изпращам доста материали, изпращам. За да приключим с темата за българите в чужбина, нека да покажа една стихосбирка. Тя е под редакцията именно на Райна Манджукова, водещата на Облачене бяло, на Афродита Стерио и на Софи Мале. И Софи и Афродита бяха наши гостинки, заедно с господин Георги Стаменов преди няколко години. Това предаване е качено в световната мрежа YouTube и е едно от най-гледаните издания на Час по България. Тези две чудесни момичета имат чудесни стихове, може би си спомняте тогава, те ги четоха в ефир. Така че нека да им е честита книжката на Афродита Стерио и на Софи Мале и, разбира се, на Райна Манджукова, която е редактор на тази книга. А ето го и вестник тук, Тараклийски университет и колеж, което фактически е вестничето на Тараклийския университет. Между впрочем, за да не пропуснем, малко нарушавам сценария, но нека да чуем още един репортаж от Молдова, от Тараклийския университет. Той е поздравление към българските жени, тъй като в момента университета в Тараклия, българския университет, може да се каже съвсем спокойно в Молдова, е управляван от доктор Мария Паслад. Нека да видим поздравлението. В университета се обучават около 300 студенти, които учат различни специалности. Българска филология, румънска филология, начална педагогика, социални дейности, история, музика. И мисията на Тараклийския държавен университет да стане културен център за българските общности извън България, да се съхрани и да се развива родния език и българската идентичност. Тук в Молдова особено се чества празника Международния ден за жената 8 март. И от все сърце поздравявам всички жени с този пролетен ден. Дано всички български жени да предават любовта си на своите деца към родината, да запазват български език, да запазват българския род и да предават от поколение на поколение българските национални идеи. Много хубаво беше това. Виждате колко трогателно е, че доктор Мария Паслар в Молдова, в Тараклия, мисли върху тези неща. Мисля, че ние двамата с вас може да се присъединим към нейния призив, към всички българки и към всички българи въобще и към мъжете. Сега, Жено Войвода. Ето е тази книга. Тя е единствената книга, първата по рода си, написана именно от нашия гост. Книгата има много хубави отзвуци за нея в местния печат. Има я в ямболските сайтове. Във всички библиотеки в страната. Всички библиотеки. Аз мисля, че може да я пратим и в Болград и в Тараклия, тъй като хората там са от Сливенско-Ямболска България най-вече. Да. Но може би ще ми позволите само да прочета няколко реда от писмото на доктор Мария Желева, внучката на Желево и Вода, до вас. Няма да го чета цялото. Книгата за Желево и Вода е изключително необходима, тъй като липсват събрани и систематизирани данни за неговия живот и дейност. Той е общувал много с хората, но не е обичал да разказва за своите подвизи и успехи, а същевременно е бил неграмотен и не е оставил никакви писмени следи за своя живот и дейност. Това важи особено за